Кой го направи това? Виж какво ми направи татънце. Голяма работа. Трябва да ги направи да се вижда, тогава ще може би. Но пак ще иска да ги пипа, да. Кака плаче, иди да цункаш кака. Кака плаче, маме. Има ли виличка кака? Има ли това нейната виличка ли? Какво ще направим? Ще забудеме ягодката, добре. Не така ще се смачка. Ба! И защо? Я ти постоянно го питам защо. Ама защо? Той не знае. Няма го. Ето го. Имаш ягодка.